Вълшебната молитва на доктор Джозеф Мърфи. Повтаряйте след мен. Даровете на Бога са моите дарове. Аз всеки момент от деня използвам, за да хваля Господа. С мен са божествената хармония, мир и изобилие. Божествената любов изхожда от мен, благославяйки всички, които попадат в моето обкръжение. Божествената любов ме лекува сега. Аз не се боя от злото, защото Бог е с мен. Винаги съм заобиколена от свещения ореол на Божията любов и сила. Аз утвърждавам, чувствам, знам и вярвам решително и позитивно в това, че божествената любов и бдителност направляват, изцеляват и се грижат за всички членове на семейството ми и за тези, които обичам. Прощавам на всички и искрено излъчвам божествена любов, мир и доброжелателство към всички хора, където и да са те. В центъра на моето същество цари мир. Това е мирът на Бога. В тази тишина аз чувствам Неговата сила, ръководство и любовта на Неговото свято присъствие. Аз по божествен начин съм направлявана по всичките ми пътища. Аз съм чисто русло за божествената любов, истина и красота. Аз усещам как през мен протича Неговата река на света. Знам, че всички мои проблеми се разтварят в ума на Бога. Пътищата на Бог са моите пътища. Думите, които говоря, попадат там, където аз ги изпращам. Радвам се и възнасям благодарност, разбирайки, че ще получа отговор на своята молитва. И това е така. Да бъде.